Така, започваме речите. Първият човек, който ще се изправи на червения килим, това е Ники. Аплодирайте го и той ще ни разкаже за... Чудесно. Темата му е стартъп ли е животът? Успех, Ники! Стартъп ли е живота, всъщност? Тая дума е много модерна, стартъп в днешно време. Всеки иска да прави стартъп. Аз преди 30 години започнах моя първи стартъп. Искам да ви покажа нещо, което някои може би не са виждали много отдавна, но това всъщност е софтуера, който двама души направиха преди 30 години. Някъде 95-6 година. Това беше софтуера, който разработихме да решава проблеми, които всъщност още не съществуваха тогава на пазара. И както всеки стартъп, знаете, че може да успее, но може и да се провали. Никой не знае какъв ще бъде изхода от стартъпа. Но ако примахнем бизнеса от стартъпа, какво следва? Получава се нещо, което е валидно не само за бизнеса, но е валидно и за живота. Нека да разгледаме няколко точки, които са много важни за успешния стартъп и за стартъпа като бизнес и стартъпа в живота. На първо място, какво имаме? Ново начало и иновация. В бизнеса имаме иновация обикновено, това е стартъп. В живота, ако вземем едно малко дете, което започва училище, всъщност то има ново начало. На второ място е мотивацията. Всеки започва една идея, ново начало с мотивация. Децата започват с много силна мотивация училище, а бизнеса започва също с много силна мотивация. Без мотивацията, всъщност, всичко ще се провали. Рано или късно. Ако мотивацията изчезне пред децата, в тези 12 години, които се развиват, реално ще загубим стартъпа, може да се провали, така да се каже. В бизнеса по същия начин. Имаме стартъп, ако мотивацията на собствениците изчезне, реално стартъпа може да се провали. Следващия важен компонент, който имаме, това е нещо, което всъщност всички използват. Това е подкрепата. Подкрепата от нашите приятели, подкрепата от нашето семейство в живота, а в стартъпа това е подкрепата на нашите съветници, било то като съвети в бизнеса или финансова подкрепа. Предизвикателствата. Един стартъп в бизнеса се сблъсква с страшно много предизвикателства. По същия начин, всяко ново начало, било то, ако вземем за пример отново детенцето, то всъщност ще се сблъска с страшно много предизвикателства, с които трябва да се справи. И по този начин можем да направим една връзка между стартъпа в бизнеса и стартъпа в живота. Всяко ново начало, всяко ново начинание, което започваме, било то работа в нова компания, било то спортни събития, спортни занимания, които започваме, те изискват всички тези компоненти. Те изискват да бъдем мотивирани, да имаме подкрепата, било то от треньор или от финансова подкрепа, ако е стартъп бизнеса, било то да имаме някакъв план за действия и да следваме и да останем мотивирани през цялото време. Всъщност, връзката между този модерен термин стартъп има навсякъде и всички ние, които правим стартъп, в живота трябва да останем мотивирани и да не си загубим мотивацията през трудните моменти, през които преминаваме. Защото всъщност трябва да сме гъвкави, както в стартъпа, така и в живота. В бизнеса, ако нямаме тази гъвкавост, всъщност какво ще се получи? Рано или късно ще ударим трудности, които няма да можем да преодолеем. А в живота по същия начин трябва да сме достатъчно гъвкави, за да намираме пътя, по който да вървим. Както малките деца израстват, като са гъвкави по отношение на усвояването на нови знания, разбирането на света около тях. И когато те се справят с трудност, те намират решение. По същия начин един
Стартъп в бизнеса трябва да намери решение за проблемите, с които се сблъсква. Затова най-важното нещо е винаги да следвате своите мечти, било то в бизнеса или в живота, и да останете мотивирани и да сте успешни. Благодаря ви. Заповядай, това е твоята грамота. мерси. Всеки ще получи това.